Успяха футболистите на Черноморец да изчистят топката. Ъглов удар в тази 90-та минута. Сега ще има сериозни инвазии от футболисти пред вратаря Младен Живкович. Интересно е какво ще бъде продължението на този матч, най-вероятно около 4 минути. Центриране, Валентин Илиев удари, това е 2-1 в полза на ЦСК. Ето, че Валентин Илиев, който имаше вина за изравнителното попадение на Черноморец Бургас, сега успява да се реваншира по най-добрия начин. 90-та минута. Валентин Илиев извежда ЦСК отново напред в резултата. През второто по време станахме свидетели на един доста добър матч. Видяхме и 3 гола. Можем да сме доволни от показаното от двата отбора. Изключителна драма в края на матча. Валентин Илиев с глава е на път да донесе безценни 3 точки за състава на Стойчо Младенов. След изпълнението на ъгловия удар, вижте още веднъж как увисна Младен Живкович. Имаше подобна проява и по-рано в двобоя. Явно е несигурен при такива центрирания Живкович. Това естествено не обезценява гола на Валентин Илиев. 2-1 за ЦСК. Има ли време за отговор? Смяна ще прави Димитър Димитров. Милчо Ангелов ще влезе в игра.